огромни риби, огромни. Тюджери, закусваме и отиваме на Дунава. Това ми е любимото място за риболов. Тук буквално съм израснал като риболовец. Хванал съм си почти всички видове риби. Първо на тази река, скобари, мрени. Общо взето всичко какво се сетите. Разпери, щуки, оклеи, мъздруги. Част от рибното разнообразие, което го има в Дунав, го няма в нито една друга река. Днес се впускаме в преследването на най-свирепия беззъб хищник, а именно разпера. Надявам се да ловим огромни сребърни беззъби стрели, които направо смачкват примамките. Понеже рибата е без зъби и атакува свирепо с зверски удар, направо въдицата ви пада от ръцете. Това се надявам да ви го покажем днес, ще въртим около острова. Ако има мрежи, ще разгледаме какво има в мрежите, защото може да има големи есетри, муруни, бели мрени и още други интересни видове, които крие Дунава. Изобщо това е най-голямата и магична река, но и най-трудната. Както един ден се лови, на следващия ден може да няма нищо, а може и с месеци да не хванете нищо. Тук се калява търпението на риболовеца на тази река. Тук е момента да кажа, че на тази река съм ловил с адски ефтини такъми и съм хващал повече риба, отколкото ловя сега с скъпите такъми. Буквално съм имал макара от 7 лева и телескоп от 7 лева от левчето и съм ги разбивал рибите, защото бях абсолютно всеки ден на реката. Най-важното е да ловите риба, без значение дали такъма ви е скъп или ефтин. Може да хванете голяма риба и с такъм за 30 лева и с такъм за 300 лева или за 3000 лева. Важното е да сте на реката и да мятате. Скъпият такъм носи по-голямо удоволствие, но не лови повече. Хайде да отиваме в дунавските джунгли. Ай! Аз не имам проблеми с инквизитор. Огромен е, брат! Огромен е! Това беше ребел срещу инквизитор, брате! Чухте ли го този звук? Къде го удари, бе? Мали. Брат! Мали. Брат! Това беше сблъсъка на титаните. Clash of the Titans. Две яки пръчки. Русия срещу Украина, майка. Нема победа. Тук са равни два братски народа, тук още удариха Чук и Гек, но вижте какъв парцал има на края на линията. Воблерчето го смаза и пръчката се справи доста добре. Дайте да го видим колко е голямо това животно. Нещата излизат извън контрол, хора. Бъдици, мятат, бутаме се, дай да някой да падне, стане интересно. Голям е, голям е. Аз го усетих, брат Шон, на тази пръчка го усетих. Тонка, клещи. Имах един гаден цвят, а иначе го следеха много. И сега взех правилния цвят и не закъсня, аз и знаех, че е бячка. Мие не го следиха и не го взимаха. Помниш ли с това воблер как ми следеха? Да. И не го взимаха. Аз сега взех си синичкото и нещата се случиха. Знаех си, че и то е бяч, само нещо малко му липсваше. Хора, виждате, това е 62-3 см риба, наистина. Ударът е брутален, няма как да ви го опиша. Понякога нещо много малко дава разликата за тези риби. Обичат синия цвят, това е факт, естествения, всичко, което прилича на оклей. Син гръб, зелен гръб, гръб. Хайде да пускаме тази риба обратно. Аре, животно. Малко време му трябва. Интересното при разперите е, че в един момент както седят и се правят на умрели, все едно са стресирани, в следващия момент избухват и ви забиват куките и ви трошат въдицата на брат ми. Е така, един му струши въдицата на три части преди 10 години. Аз щупи едно Бъркли Черри Лут, направо го направи на пастет на едни камъни, разпер 2,5 кг. Те застават, застиват, все едно са умрели и изведнът като подивеят, защото има някакъв шок, като ги ободете, някой път излизат като парцали. А ако ударите разпер отвън, няма вадене дори и малък да. Риба ли бе? Не. Ох, чувам аванси и откачам. Аре, батко. Ох, аре, батко. Ох, тръгна. Не изяждайте мечтите си, хора. Нека пораснат още по-големи. Екшън! Е, там има врата. Който оцели вратата, печели разпера вътре. Скивайте, хора. Гол, гол. Е, сега стрелям, Тонка ще те изпревара. Метеш и там чака 3 кила разпер. Е, това е да си тренирате каста от 30 метра разпер. Верно вкарах. Да се таковам в такова. Точно ти казаха, но ще го мисля. Нищо, тък му ще видим вратата. Бразилски ли е?
Аз вчера един път не закачих. Епа като метите по средата на Дунава. А, и другото, дето ти е бонус на плетеното, защото сега като дърпаш нямаш твърда връзка и не можеш да изправиш. Не мога да изправиш нито куката. Нито куката мога да изправиш, нито да щупиш клонката. Като нямаш разтегливост, мога да ги направиш и двете. Тук пускам мелодията. Челюсти. Хората като ни видяха, че гръба с гребото от джамбо вика помощ, искате ли, помислиха, че сме закъсали. Аз не имах търпение да минаме този мъртви участък и да влеземе тук в сянката на разперите. Викаш, на лоукарите не се получава. Значи да си слагам пак. Кеф ми е да избухам на лоукара, ама не. И то от тия добрите. Да. Оф, викам пак ли удари, бе? Значи се тука. Това е големо, голямо прасе. Обаче то се е набол, яко щом тръгна да излиза. Тък му тръгнахме да се отказваме, бяхме демотивирани и зад едно хращче излезна е тая буца в кепа. Ето и рибката. Той е спортен. Много малко време е като извън водата и веднага гъбяс. Да. Така че с тях бързо. Тия издържат колкото е клей. А уж са шаранови. Излагация за шарановите риби. Грам не издържат дълго. Навън дълго. Умират като клей. Пък се водят от семейството на шарановите, което е много интересно. А са само хищни и ядат само рибки. И то предимно оклей, 99% и менюто им са оклей. Павам към разпера. Те, аз изглеждах като удавник бедстващ. Един път, викам, ай си пак бензина, така като дръпнах въжнето с къса. Сам по средата на Дунав и течението те носи. Тука, големия Дунав, разбираш? Да. И го носи. Тука ли е, бе? Нашия, голем ли е? Не знам. Браво, бе. Това е 50-ятка. Да. Браво, бе. На бахото. Бахо 0. Ти затова си мислиш, че е голям? Да. А? То не е и малък, то си. 50 плюс риба. Тък му тръгнахме да се отказваме, бяхме демотивирани и зад едно хращче излезна е тая буца в кепа. Къде се клещ? Ама мога да изядеме един разпер. Оцеляваме на лодка с ласаби. И соев сос. Мога да те направи милионер. Ми, китова маз, братле. То не китова маз, е ми някакво като изпражнение на китли. Е такова бели буци като това. Всъщност се правят една от основната съставка на скъпите парфюми и едно такова, примерно кило, е такова, нали, само че изпражнение от кит, струва $40,000. С Армани и с Пако Рабана се мажеш с изпражнение на кит. Нося риболова в душата, лого Twitch фишинг имам на главата, по реката винаги с въдица в ръката. И с това давам пример на деца. Тука ли? Сянка. Тука ли? Тука. Браво. Добър, добър. Странично е взел. Най-накрая, бе, най-накрая. Бая се помучи. Те тука са само такива. Да скоча ли? Бутни. Ао, ти служи големия ли? Да. Браво, бе, момче. Значи и големия работи. А с него си и метиш. Да. Ей, вот. Чакай да откача този воблер да няма изненади. Да. Ей, вот. Добре, бе. Фанахме шарановата риба. Сребристия шаран. Ето хора, ето вчера ми удари. Да, куката е разпрана. Ема тя от кепа. Това е дублета. От едната страна сребристо, от другата златисто. Как вика един колега, дойде и вика, продал си ми дефектен воблер, нещо съм объркали разцветката. Значи бият ти на големия, ама виж големия беше отстрани, не му беше в устата, а малкия направил овин. Слагам и аз големото. То може би около 55-60 см. Много красива риба. Ще се блъскаме? Е, стрелата. Не, аз се блъскаме. Пускай, блъснахме се. Ей, дай гребото. Спокойно, снимам. Ако това е някакво успокоение. Видяхме, че кълват и на обяд. Тък му се бяхме отчаяли, че 2 часа нямахме удари. Изведнъж в нищото, бао, тая буца.
Продължаваме надолу, ще обиколим целия остров, който е 11 км общо взето. Острова е голям, колкото град Козлодуй на дължина. Сега отиваме към опашката. Там миналия път изпуснах огромна риба. Ще проверим сега дали стои нещо. Как е, момчета? Има ли нещо? А! Мишо, аз съм, средни номер, тук. Кво хванахте? Я покажи някой голем шаран. Ма големи ли са? Моля ли верно да ги видим, ако минеме така леко от тук? След малко. Или викаш да не ви изплашиме рибата? Добре, аре, по-ще минеме да ги видим. Въртенето за разпери хора е малко по-бързо от другите риби. Те живеят в течението и ако решат, го удрят веднага. Имат силата и скоростта да се изстрелят, а и не могат да усетят измамата, когато въртите по-бързо. Така че е хубаво да въртите по-бързо и може да имитирате такива съвсем леки твичове. Общо взето, целта ви е да имитирате перфектната игра на оклей. Съвсем леко бягащ оклей. Той оклея не бяга така като за щукане в слайдове, глайдове. Еми просто съвсем леко да трепти. Въпреки че и на само слайдер има добри успехи за разпер. А бех сигурен, че там има. Само сложих крак джака и направо го размазах. То ще е голем, момчета. Уу, а не, водорасъл. Не, не, не се откачи, не се откачи. Некой да го кепчосва. Уу, как зе, братле. Огромен. Огромен. Много леко е закачен. Много леко. Ще се пробвам да... Това идеята е хем да го дигна, хем да не се пръсне. Оу! То те изкъпа. Направо те изкъпа. Тук в течението е друга бира. Дай ме. Да. Добър опит. Добър опит. Той ще е 60 плюс. Леле, как се е фанал само на едната кука, брат. Съвсем лекичко не трябва да се кръсне и ялко. Ела да видиш новия кеп на Savage Gear. Не. Издиве. Звер. То от дъртите. Гледай. Едвам на устничката. Само го е чукнал лекичко. Да. Ама па хубаво го е пернала тройката. Аз го засекох мъжката. Дайте, сега ще го мерняме да видим колко е голяма тая риба. Обедна. Ето тук са рибите, ето тук метите. Колко показва? 2,370. Само 3 см разлика. 3 см разлика ви правят 400 грама тегло. Е на тая риба. Жива маса. Жива маса. Труфейка. Обеден. Звяр. 63 см. 2,400. Връщаме звяра обратно в водата. Видели как се аерира? Много е по-трудно да го фанеш от брега. Много е по-труден, защото той от тук не очаква, брат. Ти му влизаш в дома в джунглата. Да, ти му влизаш от необичайно място. И е тук кастове ли тренирате? Седима май нещо на сянка. Да, давайте към дърветата, че ще изгрее слънцето и ще ги приключи, докато още сянка да го минем. Това, което не ви показваме, са рибите, които скачат зад гърба ни. Шарани по 7, 8, 10 кила диваци. Наистина, само като се чуе пляс и изтръпваш, адреналинът те бие в петите. Огромни риби, огромни. За съжаление не сме дошли за тях и няма как да ви ги покажем. Да не успеем да хванеме някоя талпа как се мята, защото буквално след едно пада дънер в водата, като се изпляска е там в голямото течение. Уникално е да видиш голямата река жива. Водата е дошла адски много за разлика от лятото, където хората казаха, че е пресъхнала и бяха спрели дори и корабоплаването. А сега е много, много пълноводна баш, каквато трябва да бъде жива река. Ето какво може да се случи с палатката ви, ако сте на река Дунав. Спите си изведнъж, нивото се дига и сте под вода. Дай натам. Кажи честно! Кажи честно! Леле, кажи, брат, гледай какъв амур. Яме, дай! Страхотен е. Ще се плъзга, вие къде се излатате така? Излатаме се кът не виждали. Хора, гледайте какво са хванали. На какво ви удари? На царевица. Аз съм чул, че на чери домата излизат. Не бе, сериозно.
А? Пробвали сте, не става. И вас са ви лагали като мен. Гледайте, хора, какво е див дунавски амур 10 кг. Това в течението не знам как са го вадили изобщо. Уникална риба. Сега отиваме напред да видим диваците, дивите шарани. Повечето хора не са виждали див дунавски шаран. Защото всички са свикнали на тие. Опа! Айде, батко! А това на какво ви удари? На същото. На царевица? Да. А какво захранвате? С царевица. С царевица. Тук всичко е царевица. Това кога сте го панали, че е толкова живо? Щупи ми и пръстите, и аз толкова ще защупя ми пръстите. Див шаран. Хора, е това е дивия шаран. Вижте колко е по-издължен от тие облите и от тие голите шарани. Е това е дивака. Разбрах, че си див, бе, разбрах, че си див. И си личи, че е див. Издължено тяло горе-долу като на амура. Това като ви удари няма нищо общо с тия шарани, които са по платените водоеми. Див дунавски шаран. Уникално. Шарана е него. Шарана викаше на майстор. Амура е мой. Няма такава красота. Много е красив. Много красив чай. Аз не съм виждал такъв шаран от сумата и време тук. Яре, мерси, че ни ги показахте. По-добро. Си има успех. Да хванете още много такива. Пакете, колко е най-големия фащан такъв? Не знам, ние той 13 е фанал, ние не знаем колко е най-голем. За 27. 27, ама шаран или амур? Шаран. Шаран. Ама не е документирано, така че... Нали? Викаш има и такива 10, къде им викат, че са 20. Аз виждах на един амур такъв близо около 28. Да, ама... Амурите, да, амурите стават много големи. Нали? Два амура имам тук. Два амура. Аба аз един път, ама това ти говоря преди 15 години, се бех надъхал да идвам. Идвам тук, 150 грама олово, викам, убивам ги. Метам го, все едно метнах плувка, човек. Глоб и във брега, викам, а. Объркал съм риболова аз. Оу! Не е умрял. Лактош. Не реагираш, че си седи и се прави на умрял. Така ли? Той при ваденето е така. Излиза с обърнат корем. Да, прави се на умрял. И като усети дъното и докосне кепа, торпедо. Вземи ти е колко метра аванс ти развил. Торпедо. Ми не, кой знае, колко много някой път скача като делфин. Да, да. И къс, тогава ли къс? Да, да, тогава ако не си подготвил. Чето сега ще ви фърва въжето. Фърли ни въжето. А чуй се пък тогава. Ай, чао и успех. Спрахме пешкира, прибираме се. Това беше един от най-епичните риболови. Направо не можах да повярвам, като видях диваците и амура. Огромни риби, а течението там е брутално. Адреналина от тия риби в това течение ще е уникален. Ако това видео ви е харесало, искате още от острова на прасетата, не забравяйте да се абонирате и да цъкнете камбанката. А подкрепяте този канал и цялото Twitch Fishing общество се развива, като удряте лайк бутона, като поръчвате и като ставате член на този канал. Благодаря ви за помощта. Заедно с вас успяхме да станем най-големия риболовен канал в България. Ай!